Отиваме в центъра. Строена в края на Кримската война, 1856-та, в продължение на 3 години работи прочутата само после школа в строителите, Коста Минчи и Коста Добрав, който прави стенописната украса. Желанието на собственика е била дома да бъде симетричен с две крила и централна част, но съседа от дясно не му е позволил и симетрията се е нарушила. Местата, които е посетил Коста Добрав, ги прави в тези красиви рисунки. Ляво и дясно си стоят от Венеция, средата Константинопол. По същия начин от другото крило на Стамбул. Вътре ще видите пак красиви рисунки. Тази униформа не е показана тук в музея, но в музея на Тодор Кабошко ще видите в една от витрините като копия. Няма оригинална запазена. След потушаването на Априлското въстание, Остапов е заловен и след няколко месеца задържане бива обесен в Пловдивския затвор. 55 годишен е, когато умира собственика на дома, но неговата фамилия е твърде голяма и става. Все квадрата тук. Да. А колко нашия апартамент? Тук
снимка за съдна добър, аз бил друг стръжа, да е на снимката. Ей, не страй се. А, бе, не може да ми стои. Тегляме. Ай, макар да сме. Как се завърна с мото? Алгара ти мога ги изиши. Добре, дай се надвижи, тогава му към да пъзвам. Че, по-тихо. Били са две семейства, са има две пости, като през свята има малко, по-скоро символично града, те живеят на практика заедно, в едно патриархално, в повечно други пишца съгласие. Един чулче тук в местото класно училище, живее в една уютна и стара истинска възрожденска обстановка, обграден с грижи и внимание, но едва 9 годишен, когато баща му умира и семейството останало без издръжка, се просил. И майка му казва на един всички си пари дава за три, как ще свърти дом и семейство, не знам. А той, както я е преди всичко, пише, че събира със своите приятели, да рецитира своите стихове, той е един от малко родите поети, които великолепно е рецитирал, но е просто артистичен, дарго участвал с много самодейни театрални представления. Ден се е водил по-скоро, колкото бива казармата в Софийския университет, заверява, че месеците не е ходил редовно на лекции. Не, ух, да се по-страшно пада. Действаш ли? Живели са в красиви къщи, иначе. Аз пара се върват. Снимка ли правите или не? Клипче. Клипч. С напред да, снимка, това не. Ама аз не пиша, аз само така. Ще бяхме близо, два на снега и пак безкрайно.